Стрелба и жертви в киносалон в американския щат Луизиана. Двама загинаха, 7 са ранени. Някои от пострадалите са в критично състояние. Това е третото масово убийство в Съединените щати в рамките само на месец. Възрастен мъж се изправил в киното по време на прожекция и започнал да стреля по хората в залата. Убил двама от тях и ранил други 7. След това мъжът сам отнел живота си. За сега не са известни мотивите на стрелеца. Като губернатор, като баща и съпруг, всеки път, когато чуя за такъв безсмислен акт на насилие, изпитвам едновременно гняв и тъга. Няма логична причина, по която такова зло да бъде причинено на семейства, които са излезли за да прекарат една приятна вечер. Мъжът е бил на 58 години. Според полицията е действал сам. Въпреки това бяха взети редица предпазни мерки. От съображение за сигурност затворихме другият голям киносалон в града. Разположихме полицаи около останалите кина. Кървавият инцидент идва само няколко дни, след като стрелец уби 5 морски пехотинци в щата Тенеси. И месец след като младеж застреля 9 души в църква в Южна Каролина. Президентът Барак Обама каза, че невъзможността да промени закона за притежание на оръжие в Съединените щати е едно от най-големите разочарования в управлението му.